Георги, къде си? Хайде слизи да ми помогнеш. Георги? О, мале! Оле, какво се случва? Георги, пак ли ми правиш някакъв пранк? Ей, момченце! Ваня, имаш няколко секунди да опиташ всяка фанта от новата колекция на фанта с Хелоуин опаковка и да познаеш какъв е вкуса и Хелоуин иконата на опаковката. Ако не успееш да познаеш правилно, нямаш право да караш Георги да върши домашни задължения до края на деня. Това няма как да стане. Давай да ги познавам тези вкусове и Хелоуин икони. Това много хубаво бе. Това го знам. Бъс и лимон. Какво беше на картинката сега? Какво искаше Георги да гледаме? Меган! Меган! Правилен отговор. Айде давай го следващото да го познавам, че сега набрах инерция. Това ми напомня на детството. Това го знам, портокал. А какво беше сега отпред на картинката? Че ми излезе от главата. Чаки! Да. Това ми е любимото. Грозде! Следващото. Чакай! На картинката. Меган! Правилно. Знам го това, аз го сънувам всеки ден. Той ми реши познато. Лимон! Лимонче! Какво беше сега на картинката, бе? Георги се ми разправя за него. Фреди! Фреди! Да. Чакай да пина още малко. Значи. Хайде и последното. Портокал! Грешен отговор. Сега Георги е свободен до края на деня да си прави каквото иска. Не! Това няма как да е истина! Не! Леле, че странен кошмар. Я да видя какъв е този вкус. Тропикал. Я да го запомня аз за всеки случай. Георги! Георги! Кога пораснаха те деца, бе? Кога пораснаха? До вчера и такива бяха малки бръмбърчета. Штукаха напред-назад. Ами сега гледай ги. Големи пораснали деца. За женене станали. Айде, Деси, айде още една снимка за баба ти да пратиме. Не, моя Георги завърши миналата година. Сега Десито. Олеле! Нали ма Деси, аз има моята момиче, усмихни за малко, да какво съм чумерила такава. Ще ми завършите чантата! Не мога, бе, Иване, дръж ми чантата, бе! Але, че почна да вали, айде да варим, да се прибираме навътре. Айде, Деси. Айде, 1, 2, 12. Айде, Деси, маме, усмихни се. Дай да снимаме тук за Фейсбука, да качим някоя снимка, моята момичи. На мама, красавицата, да ни ти уроки. Че съм се забравила очилата, не мога да видя. Това вашето момиче? Да, нашата дъщеричка. Десито завършва днес, да. Много е хубава. Хубава рокля, хубава. От Есеновград я взехме, да. 5300 лева. Трябваше да продам една нива, няма как. За децата всичко правя. Върви до госпожа Караманова да се снимаш. Айде до Караманова. Айде, госпожо, 1, 12. Нашето момиче на Калояновата крепост решило да си прави бала с нейните приятелчета и съученици. Ние старите плащаме, пък те се забавляват. Какво да правим? Такъв е живота. Гълъбчетата отлитат вече от гнездата. Ама така и трябва. Вече сами да се оправят. Оле, ще ме извинявате, това ли е класната стая на 5 Б? Извинявам се. Оле, Муци, свободно би до тебе. Аз ще седна до тебе. Дама, 1 килограм ориз си взех, ма. Имаше намаление. Дали ще навиваме сами за Коледа, ма? Аз съм на Георги, майка му, да. Пак ще искат пари за коледна украса, аз ти казвам. Възможно ли параничка да си тръгна, че ще гони автобуса за вкъщи? Пък не искам да го изтърва. Аз имам въпрос, че ние пари вече не давахме ли за тая коледна украса? Аз имам чувството, че вече 5 път давам пари. Аз пари нямам. В това бедно време те с ниски заплати. Коледна украса и без коледна украса могат да минат. Виж какво с тези пари вече прекалявате и дой тук ми дойде. Мале, Снежа, ама как си, бе? Ами Сашко как е? Ма ние не говориме силно, бе. Тая пък какво се превзема?
Аз ще взема да тръгвам, че автобуса гоня. Снежа, бъди се после за кафе, ма. Айде, довиждане. Георги, как мина матурата, бе, мама? Ела, обади, ела. Ох бе, мамо, как да мине? Уравненията ми бяха най-трудни. Какви уравнения, бе, Георги? Матурата ти беше по български език и литература. Оле, аз що писах на английски тогава? Абе, Георги, бе! Ба какъв английски та гони, бе, момченце, бе! Олеле, майко! Пак ме изложи, бе, Георги! Пак! Леле, същият като баща си! Заспала работа! Заспала! Оле, Снеже! Ме как си ме душа? Такова момичесита баба Марта, ма! Да си жива, румена, засмяна, изпрана. Так му ваша идвам, да? Виж ко съм ти взимала. Мартеница, ма! Да си вържиш, да си откичиш ова, да направиш хубаво, да ти вари на берекет. Я гледай каква голяма 5 лева дадох за нея. Ти, Мартиничка, взела ли си за у дома? Още не си купувала. Ами, щом не си купувала още? Айде, аз ще дойда утре у вас тогава. Ко ще кажеш? Аз ще я дам утре. Так му сигурно ще ти взела мартеници. За децата Георги да не забравиш. Той нали знаеш ли обича такива супермен, мупермен, батман, матман. Виж каква мартеница ми даде моя мъж, бе. Гледай тук с, как се казва, има виришки, че сме вечно влюбени и завинаги заедно. Ви с твоя Пешо, кога? Айде вари до магазина да купиш някоя друга мартеница и ела да пием каве у дома към 5 часа. Аз отивам да взема сладко. И чао, берекет, жива и здрава! Мамо, може ли песничка за лека нощ? Ох, Георги, какво пак ме занимаваш с глупости? Не си ли достатъчно голям вече за песнички? Айде де, моля ти се. Ей, значи, добре, айди. Айде, мамо, хас ми ще сте, сарая, мамо, хас ми ще сте. Айде, мамо, хас ми ще сте, хас ми ще сте, хас ми ще сте. Айде, мамо, хас ми ще сте, сарая, мамо, хас ми ще сте. Айде, мамо, хас ми ще сте, хас ми ще сте, хас ми ще сте. Айде, лека ти нощ. Хайде, честита Коледа на всички! Много здраве, любов и късмет! Георги! Айде бе, моето момче, на здраве! Да си ми жив и здрав! Ванчема, айде честита Коледа! Снежема! Адимо, от когато чакам! Георги, дръж го бе! Здравейте на всички, как сте? Влизай, ма! Сено за първи път идваше до мама! Ей, тук съм ти взела едно малко подаръче. Ой, подарък си ми донесла, ма! Ма нямаш и нужда, ма! Косо харчи пак за мене. Оле, взела си ми билетчета да търкам. Много добре ме познаваш, ма! Ма те много, ма! Сега ако спечеля милиона, ще те черпа. Георги, хайде стига се влачи като народна песен. Хайде, Георги, влизай! Добър ден! Добър ден. Чакай, че забравих за какво дойдох. Да. Дай на тарелка кебабчета, един буркан лютеница и кориз за баница. Че тук в Англия тяхната храна нещо не ми понася, пък нашата си е наше, нали знаеш? Цял ден обикалям да търся български магазин и добре, че беше голямата табела отвънка. Мамо, може ли вафла? Георги, нали се разбрахме нещо? Извинявай. Ало, Снеже, кажи! Къде си, бе, Ванче? Никаква те няма. В Англия съм, Снеже, на екскурзия. Так му намерих един български магазин тук в Манчестър. Как се казваше магазина, бе, Георги? В новия български магазин, бе, мамо. Мини маркет България. Чули го? Снеже, айди после ще ти се обадя, че ще плащам, бе. Айди ще ти купя един магнит, ей. Приятелка. Георги, айде да тръгваме, че имам да готвя. Айди. Айди, лека вечер. Чао. Айде, тръгвай. Леле, Георги, забравих ми чантата с покупки ти, бе. Айди, връщай се да я вземаш. Оле, Марче, здравей, бе, миничка, как си, бе? От кога не съм те виждала, бе? Георги, спри се малко, бе! Не виждаш ли, че говоря с жената? Ей, голямо родене, голямо чувъркане, голямо нещо! И все нещо да разбереш, все нещо да чуеш, бе! Като говори с възрастните, няма да се обаждаш, момченце. Ще те лепнеш, ще се карам отзад назад да се далка.
Там ще запратя. Марче, как си, миличка? Абе, дали ме слуша Георги? Ми слуша му той, само когато спи. Ще те дошли, да. Ами, добре сме вкъщи. Вие как сте, бе, Георги, бе? Ей, се за полата ще ме дръпнеш. Бе, аз го приказвам те. Иде да ми ривеш. Ей, Георги, стига си бягал в този коридор, бе. Ей, момченце, не ма карай тук хората да ме слушат как се разправям с тебе в болницата, бе. Ей, неразбрана момченце, ще се попотиш и ще се разболееш още повече. Ей, не стига, че ти казах, не дей да пиеш студена вода от хладилника, не дей, ще се разболееш и после ще влезеш в болницата, ага. Ама не ме слушаш. И оная сега, докторка, като каже 50 лева за лекарства и направо не знам. Че си губи па и времето, днеска трябваше да ходя на кафе с Лелет и Снеже, аз по болниците ще вися. Здравейте. Вие от кога чакате? От преди малко. Ние са записан час. Как така? Да, с записан час сме. Георги, бе не ме карай да викам, бе, момченце. Май хич не си болен, аха? Кой знае какви класна тестове, местове имате в училище и са правиш ти? Айде бе, къде е път тая лекарка, бе, нали записан час имаме в 8:00, къде е? Айде следващия да влиза. Здравейте, доктор Георгиева, ние сме с записан час. Ма чакайте, ние сме се Не, ние сме с записан час, 8:00 записах час. Да, вие сте от 9 най-вероятно. Георги, айде бе, че нашия ред дойде. Ами болничък, да, да го вкараме в болницата направо.